Здравейте! Едно кратко видео за послание от архангелите. Какво ви препоръчват? Какво е тяхното послание за днешния ден? Днешния ден всъщност е деня, в който го намерите. Няма значение видеото дали е снимано преди 1 година, 2 или 5. Днешния ден си е днешен ден. Изчистване на чакрите. Архангел Метатрон повикай ме да изчистя и отворя чакрите с помощта на свещени геометрични фигури. По принцип, чакрите, ако не знаете как се замърсяват, ще ви кажа. Чакрите се замърсяват с негативните емоции, които изпитваме в живота. Това е страх, вина, злоба, обида. Всички тези емоции замърсяват нашите чакри. А чакрата е едно колело, което трябва да се върти. Замърсено ли е, то вече спира